Здравейте, приятели, аз съм Играч БГ и днес сега ще снимам един клип на Блокаде 3D. Тази игра се играе от Facebook. Аз съм пети ранг, играя от около 5 месеца вече и ми харесва. Обаче има един голям минус, защото когато веднъж те прострелят, ти свършва живота, което е доста гадно и е скучно. Тоест, играеш само малко време, не можеш да печеш много килове. О, има фойерверки. Аз пък се чудих какво са били това. Къде си, бе? Откъде изкочи Мазен? Умря ли той, бе? Не предпочитам да вървя от тук, от открито, искам от по-закрито да вървя. Ето един червен. Добре, че он минал. Че какво става? Тук са били и червените. Чудих що. Да забравих да ви кажа. Има 4 отбора. Зелени, жълти, сини и червени. Има 4 отбора, срещу които играете. Бегай, бе! Един кил само. Ето тук може да видите колко кила сте направили. Аре, Катериса, много си бавен човек. Ето,